Днес ще ви разкажа много интересни неща. Това е Порта Фламиния в укрепителните стени на града Мур Аурелиане, укрепителните стени, които е построил император Аурелиано, за да защитава града. Тази порта е северната. Пътниците, които са идвали от север, са влизали в Рим, са идвали от Вия Фламиния, която е зад гърба ми, и са влизали от тук в Рим. Виждат се две статуи на апостолите Петър и Павел. 8 колони виждате. Централните 4 колони са били пред древната базилика Свети Петър. Отгоре се вижда герба на папата. Папа Паскуале II е попитал Микеланджело да обнови външната фасада на тази порта, но понеже големият артист е бил вече доста възрастен и не се е съгласил. Влизайки вътре, ще ви покажа и оригиналната порта. Ще ви покажа по-отблизо статуите. Тук е винаги опасно да се пресича. Зеленият светофар е кратък. Ето и едната статуя и колоните. И това е другата. От тук се влиза в Пяца Дел Пополо. С влизането от лявата страна има една възрожденска църква. Нейната история е много интересна. В средновековието тук имало една тополова горичка. Носила се легенда зловеща за това място. Тук, на мястото на тази църква, е имало едно дърво от орех. Това дърво от орех е събирало много черни гарвани, кацали се отгоре. Хората ги било страх да минават от тук, казвали, че костите на Нерон привличат злите духове, понеже тук е била гробницата на цялата фамилия на Нерон. Хората ги било страх да минават от тук. Папата омръзнал му да слуша такива легенди и решил да дойде тук и да направи екзорцизъм на мястото. Отрязали дървото, изровили костите на Нерон, папата ги изгорил, а пепелта хвърлил в реката, която е на 300 метра от тук. На мястото на това дърво и на мястото на гроба на Нерон, папата е построил, възложил е задача, са построили една малка капела в чест на Божията майка. Ще ви покажа Пяца Дел Пополо, дори да направя втора част на видеото. След това ще влезем в тази църква. Това ще бъде моя подарък за всички хора, любители на историята на изкуството. Стълбичките имат функция да повдигнат църквата, защото реката, както казах, е на 300 метра и в древността тук е имало много наводнения. Са правили големи поразии. От дясната страна се вижда музея на Леонардо, музея на Леонардо да Винчи. И сега ще направим една разходка на Пяца Дел Пополо. Тези двете църкви, които се виждат, е трябвало да бъдат симетрични, понеже от лявата страна мястото е било по-малко. Не е позволявало да бъдат църквите точно близначки. Църквите са завършени от Бернини и Карло Фонтана. Едната през 1675, другата през 1678. Втората част на видеото ще видите пяцата отблизо, а в третата част ще влезем вътре в църквата.